мраморното фоје на Народното собрание на Република Българија беше представена изложбата Културни патеки на Сдружение Културна алтернатива Цариброд, организирана по покана на Комисијата по политиките за българите извън страната. Откриването се состоја на 14 јануари 2026 година и събра на едно място литература, изобразително изкуство, фотографија и дизајн, обединени од идејата за сохраняване на българската духовност и културна идентичност извън пределите на Българија. Во експозицијата е представено списание Културна алтернатива, издание за литература, култура и искуство создавано од Сдружение Културна алтернатива Цариброд. Списанието се реализира по проекта Културни патеки, финансиран по програма на Министерството на външните работи за подкрепа на българските општности зад граница. Наред с печатното слово, изложбата вклучва живописни творби на утврдени художници Мичо Митич и Димитар Илиев, творби на младата художничка Николета Здравков. Художествени фотографии на фотографа Димитрije Ранчев, плакати на дизајнера Милана Виденов Миланов и съвместни творби на Милана Виденов Миланов и Небојша Виденов. Специјално място заема младиот талант Урош Кирков, ученик од гимназија Свети Кирил и Методий в Цариброд, чиито картини се вклучени след конкурс организиран с цел откриване и насрчаване на нови творци. Изложбата оддава почит на художника Димитар Илиев, значима фигура в културниот живот на Цариброд и носител на највисокото отличие на Министерството на културата – Златен век. Патеки е срешта на поколенија и култури, мост меѓу Българија и българите зад граница и доказателство, че българскиот дух живее и твори отвъд граници. От името на Сдружение Културна алтернатива Цариброд, благодаря на всички, които подкрепят нашата дејност.